ti u slovnica, brat, za tvoje to ime, tvoje molitvenu sabrani. Nije znam već, niko ne može da dojde pri tebe ako otec mi, otec ti, nego privleče. Amin. I všički nije sme privlečeni, i sme došli tuk, da se srećnem sa teb, da čujeme tvojeto slovo. Da, Gospodi. Ako volete ti je duše svate dine, daš neko otkrovenje. Da, Gospodi. Za nasrčenje, za uteka, za icerenje i za blagoslovenje, da si trneme blagosloveni od tva mjesto. Благодарим ти, Господи, за Твоята милост, благодарим ти за Твоята любов. Да, Господи. Помогни ни, Господи, и ние да проявяваме същата любов към Твоите брати и сестри. Ние те молим, Господи, да бъдеш с нас сега тази вечер. Да, Господи. Да ни отвориш ума да приемаме Твоето Слово, да разбираме Писанията, да ги запаметяваме. За да станат Твоите думи живот в нас и така да пребъдваме в Словото Ти и Ти да пребъдваш в нас и да каквото и да искаме от Твоя Небесен Отец да получаваме. Ние идваме обикновено, искаме здраве, сили, изцеление, благословение, освобождение и Ти казваш, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Алилуя. И затова не искаме да бъдем свободни човеки, освободени от противник, освободени от робството на греха, освободени от пороци, освободени от болести и страдания. Слава да бъде името ти, ти си нашият освободител и затова идваме при теб. Ние сме те опитали, ние сме вкусили от теб, че ти си благ Бог. И затова сме тук събрали в Твоето име и те молиме да ни благословиш. Молиме те да благословиш уния, които са наши врагове и противници, да те познаят, да те намерят и да спасат и те душите си. Молиме те да помилваш нашите поплът роднини, които не те познават. Привлечи ги към себе си, Господи. Помилвай ги и прибави ги към спасяващите се. Да, Господи. Молиме те, Господи, за страдащите, за болните, които са по болничните легла, по домовете и за болни не могат да дойдат, които не могат да дойдат. Ти си Бог отблизо и отдалече, простри ръката си там, където са ги докосни, и изправи, и цари, и помилвай, и доведи ги отново при нас. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Амин. Може да... Могат да се молят преклада. Могат да се молят преклада. Да, могат. Могат да се молят преклада. Които могат. Които могат. Но... Казвам това, защото събота имаш един куп списъци на хора, за които да се молим. Ако тия хора могат да ходят и могат да дойдат на църква, а ние ги слагаме тук да се молим за изцеление, Господ нега да ги се. Защото те пренебрегват Бога, пренебрегват църквата, пренебрегват Божията събрание. И не искаме да бъдат изцелени. Свидетели сме на един път, който предлагаше Антонио Александър, се казва, Свети Елия, много пъти. И ние се молихме, молихме, молихме. Викам да дойде и той, но той не може. Дойде с жена му, дъщеря му. А и дъщеря му иска да се молиме, ако може Бог да го изцели. Ами тогава пък да ни разреши ние да го посетим. Ама той не иска. И накрая е някой да. Ами той е починал. Разберете ме, не че не искаме Бог да ги изцери. Да ги изцери, ама не става. Исус каза, дойдете при мен. Без него участие. Дойдете. Дойдете при мен. И сега, молиме се,
само тази един круг беше разписан си нареден и там. Ние ако почнем всеки един да се молим, трябва да седим тук 5 часа. Или не можем за тях. Аз ви разбирам, дали аз предлагам 10, ти предлагам 10 души, 10 души и така. И какво става? А за тия бележки, които сте тук и предлагате, примерно, сина си, дъщеря си, внука си, Господа ги благослови, помилва. Сина ти, Иво и така нататък ще се молим. Внуците ще се молим. Ще се молим на нашите родини. Но това, което много пъти съм го правил и там съм предупреждавал. В нашия квартал има един човек, болен от рак, да се молим за него. Да. А той вярва ли ми, не знам. Да. И ние се молим да го изцелим. И няма да го изцелим. Не става така. Който дойде при мен, или молитви от рода на Господи и цари всички болни. Няма да ги си. За мен е един дякол в 50-та църква и ако ти имаше дарба на изцеление, ще идеш в болницата, ще се моли за болните и те ще станат и ще оздравят. Е, ще станат ли си? Не. Но аз съм ходил в болни. И ги питам, искаш ли да се молим за теб? Не. За мен има кой да се моли. Как да се молиш за такъв? Не искам да се молим. За мен има кой да се моли. Другия, ти искаш ли да се молим за теб? Абе, искам, ама нямам пари да ти платя. Искам, а ще се молим за теб безплатно. Не бой се, не се притесня. За другия, искаш ли да се молим за теб? О, не. Той е врен, грех ще се молим за него, той е врен, вика, той не е верова в Исус Христос. И аз отивам при него, викам, как се казваш? Авраам. Авраам е. Знаеш ли кой е баща на вярата? Знам, Авраам. А ти искаш ли да се молим бе Исус Христос за ти цели? Абе, как да не искам, бе, искам. Той вика, той не иска. Едни искат, едни не искат. Да, вика, ама ти ако имаш дарба, иска, не иска, като повече ръце и Бог ще го изцери. Да, да. Няма да става. Това не има ясно, че си не изповядам. Не има да става. 139, най-ми. Аз ви разбирам от любов, показвам. Моята съседка, болна от рак, да се молим Бог да изцери. Ките ми пресецетката казали, че има Бог, вижда и да повярва. Ами не ми удобно, не е ми. Така ли правиха апостолите? Не ни е удобно, Господи, и Господ каза, и ти пропадай по целия свят. О, Господи, не ми удобно. Братър, ще ти ли? Току-що и преди малко имах разговор с един мой приятел от младежките години, единствен, може би вече единствен останал жив от връзниците ми. Постъпил е, той е в болница, идвал е, понякога е идвал тук, Георги се казва. Той има вече от известно време, година, две и повече, може би, Паркинсон, но не е това сега. Преди седмица е бил в същата болница и се го някакви изследвания със съмнение нещо за рак. Съмнения от страна на лекарите. Изследванията са в такава насока. И сега отново са го извикали. Били са го изписали, отначало нямало така нещо сериозно. Но отново се го извикали, повторни изследвания нещо да правят. И имах на сърце, обадих му се, попитах го, ти съгласен ли си да бъдеш предложен, нали, за молитва, каквото, ако има нещо, Бог да го отстрани и така. Съгласен е, напълно. Да се молим. Да.
Георги се казва. Ами сега Георги се гласа, да. Да утре... посетиме да поговорим с него. Да, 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 разбира се. Той, той дори с интерес идва тук и слуша. Добре, да. Добре. Да. Познавате се, но сега няма. Ръката му трепери иначе от Паркинсона, но иначе с краката, краката му служат добре. Добре, и, да. Това е твоите, като или ние да отидем, да се срещнем, да говорим, да. Но с, специално за утрешните изследвания, аз така изразих, имах на сърце, така дали съм се изхвърлил повече, не знам, но казах, това е, но споделих с него това, което вярвам, че Бог може да направи така, че за часове, ако има нещо, то да утре, на утрешния ден да резултатите да бъдат положителни, това да е в добрия смисъл положителни. Добре, не говорим за Георги. Oh,
takvoj štesti gneš vrka. I da Mariju plaka za tvoje sanje, no ti nam na gore vrče. Zašto to vavrova ne veše stavim do nekove Božija si? Yeah.
Ян, тези, които бяха с него, стигнаха в Педия Памфилийска, но Ян се отдели от тях и се върна в Ерусалим. И като заминаха от Педия, стигнаха до Антиохия Писидийска. И в съботния ден влязоха в синагогата и седнаха. След четенето на закона и на пророците, началниците на синагогата проводиха да им кажат: «Мъже, братя, ако има у вас слово за утеха към народа, говорете». Павел като стана и даде знак с ръка, каза: «Мъже, израелтяни, и вие, които се боите от Бога, слушайте. Бог на израелския народ избра отците ни, тия люди той въздигна пред пребиваването им в египетската земя и след ока мишца ги изведе из там. И около 40 години време ги храни в пустина. И като изтреби 7 народа в земята Ханаанска, раздели между тях по жребие земята. А след това около 450 години им дава съдии до пророк Самуила. После поискаха цар и Бог им даде Саул, Хисов син, мъж от Вениаминовото поляно, напред 40 години. Като отвърли тогава, въздигна им за цар Давида, за когото и каза, свидетелствувайки: «Намерих мъж по сърцето си Давида, сина Иесеев, който ще изпълни всичките ми искания. От неговото именно потомство, от неговото именно потомство, Бог по обещание въздигна Израилю Спасителя Иисуса». След като Йоан преди появяването му проповядва покайно кръщение на цял народ Израил. И когато Йоан свършваше своето поприще, думаше: «За кого ме смятате? Не съм аз Христос, но ето след мене иде оня, комуто не съм достоен да развържа обущата на нозете. Вам, мъже, братя, синове на Аврамовия род и на ония между вас, които се боят от Бога, е пратено словото на това спасение. Защото жителите Иерусалимски и техните началници, като не познаха него и пророческите думи, които се четат всяка събота, и като го осъдиха, изпълниха тия думи. И макар да не намираха никаква вина, достойна за смърт, поискаха от Пилата да го убие. А когато извършиха всичко, що бе писано за него, снеха го от дървото и положиха в гроб. Но Бог го възкреси от мъртвите. През много дни той се явяваше на ония, които бяха възлезли с него от Галилея за Йерусалим и които сега са негови свидетели сред народа. И ние ви благовестим сега, че обещанието, дадено на отците, Бог изпълни над нас, техните чеда, като възкреси Исус. Което и във втория псалом е писано: «Син мой си ти, аз днес те родих». И че го е възкресил от мъртвите, та няма вече да се връща в тление, бе казал: «Тъй, ще ви дам неизменните милости, обещани на Давида». Затова и на друго място казва: «Не ще дадеш на това светия да види тление». Защото Давид, като послужи на своя род, чрез Божията воля почина и се присъедини към ония, към отците си и видя тление. Но онзи, който Бог възкреси, тление не видя. И тъй, да ви бъде знайно, мъже, брата, че чрез него ви се възвестява прошка на греховете. И от всичко, от каквото не сте могли чрез закона Мойсей да се оправдаете, чрез него се оправдава всякой вярващ. Пазете се, проче, да не би да дойде върху вас
казаното пророците, вижте, презрители, почудете се и чезнете, защото дел върша аз във вашите дни. Във ваши дни дел, което не бихте повярвали, ако беше ви го разказал някой. На излизане от лютейската синагога, езичниците помолиха да им говорят за същото следвата събота. А когато събранието виде разпуснато, мнозина юдеи, благочестиви прозелити тръгнаха след Павла и Варнава, които беседвайки с тях, обещаваха ги да прибъдат в Божията благодат. На следващата събота току-речи целият град се събра да чуе Словото Божие. Но юдеите, като видяха множеството, изпълниха се с завист и противоречеха на това, що говореше Павел, като възразяваха и хулеха. Тогава Павел и Варнава казаха с дразновение: първо, вам трябваше да бъде проповядвано Словото Божие, но понеже го отхвърляте и намирате сами себе си недостойни за вечен живот, ето обръщаме се към езичните. Защото Господ тъй ни заповяда: поставихте за светлина на езичниците да бъдеш за спасение до край земя. Езичниците, като слушаха това, радваха се и прославяха Словото Господне и повярваха всички, които бяха отредени за вечен живот. И Словото Господне се разпространяваше по цялата страна. Но видейте, като подбудиха набожните и почтени жени и градските първенци, отигнаха голение против Павла и Варнава и ги прогониха из своите предели. Те оттърсиха праха от нозете си срещу тях и отидоха в Икония. А учениците се изпълваха с радост и с Дух Свети и Божия Бог. Така, може да седнете. Павел и Варнава напуснаха Кипър, Папус. Може би мнозина мисля, че Кипър е близо тук до Гърция и далече от Израел. Но от Кипър до границата на Израел е само 70 км. 70 км от тук до Пирдоп. Така че те напуснаха Кипър и се върнаха и отидаха в Пергия, Памфилийска, която е на брега на Средиземно море. И оттам в Антиохия Писидийска, вече тя е навътре в днешна Турция. И започнаха, където минаваха, обикновено влизаха в синагогите и започнаха да проповядват и да говорят за Господ Исус Христос. И ние виждаме какво става в синагогите. Едни хора вярват и се радват, други се изпълват с завист и негодуват. Ако отидете и днеска по църквите и почнете да проповядвате, едни ще се радват, други ще негодуват. Защо е така? Ами защото в едни е Божия Дух, те са привлечени от Отца, за да бъдат определени за спасение. А другите се мислят за много набожни, изпълват се с завист. Защо се изпълват с завист? Защото са се възгордяли. А гордостта, която и ще да е, включително и църковната, включително и духовната гордост, е мерзост пред Господ. И затова се спасяват тия, които казва са отредени за спасение. Те са, които ще повярват. Те са, които и днеска вярват. Повтарам се и сестра ми се кара постоянно. Стига се, повтарам, повтарам, ще не и същи работа.
Има хора, които са отредени да повярват. Те се смиряват пред Бога, казват, че са грешници, нямат никакви добри дела, надяват се на Бога, надяват се на Божията милост и се спасяват. Другите имат добри дела. Много добри дела. И ме разбирате, че съм против добрите дела. Напротив, Библията говори да вършим добри дела. Особено апостол Яков говори, нали, че вяра без дела е мъртва. Но понякога добрите дела карат човека да се възгорде и да се превъзнесе и така да отхвърли милостта Божия. Такива беха фарисеите, такива беха и днес, такива са фарисеите и ако отидете в Израел, ще видите, че има хора, които ще ви повярват, ще има хора, които ще се опитат дори да ви убият, ако вие нарушавате техните правила. Така стана и тук. Поканиха ги. Ако имате нещо за утеха на народа, говорете и те започнаха да говорят. Тук апостол Петър говори по същия начин, както говореше и дякон Стефан. Той започна да разказва как техния народ се е появил от Авраам и отците и как са стигнали до народ в Египет. Там са били 400 години. След това Бог със мощна ръка ги изведе. И 40 години ги храни. Бог ги храни в пустинята. В пустинята нямаше нищо за ядене, а Той осигуряваше храната. И ние често се плашим и сега някои сестри ме питат какво ще правим, ако дойдат да ни слагат печатите, какво ще ядеме, как ще ядеме, като няма да може да купуваме, като няма да може да продаваме. Ами както Бог храни израелтяните 40 години, така Бог ще храни християните 7 години, даже 4 години и половина, защото той първите 3 години ще се прави на агне, нали, реформатор и така нататък. Така че не мислете и не се плашете какво ще ядете и какво ще пиете. Господ ще ни направи да ядеме каква храна? Ангелска храна. В синагогата обаче имаше езичници, а и много прозелити. Прозелити са хората, които са приели християнството, без да са евреи. Юдеи са станали. Юдеи, не християни, юдеи, макар че са от други народ. Не са евреи. Не са евреи, те не са евреи. Те са евреи, но са приели юдейската религия. Да. Такива прозелити е имало много в Украина, които не са евреи, но са приели еврейската религия. И за съжаление, а между тях е имало и много евреи, между тия прозелити, защото техните равини обикновено са юдеи. И един белогвардейски генерал е избил около 100 хиляди прозелити в Украина. Петлюра ли? Моля? Петлюра ли? Колчак. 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 И едно дете, той емигрира в Франция след революцията, едно момче го застрелва в един ресторант. Така загива Колчак. И сега има такива прозелити и може да чуете и да прочетете, че те са главните членове на масонските ложи. Може да го чуете, но дали е така, това не е наша работа. И не се плашете от тия ложи, за които се, нали,
се говори между християните и некои особено между светите, много ви е страх. Това ще стане, онова ще стане, нищо няма да стане, ще стане това, което Господ ще каже да стане. И се уповавайте и се надавайте на Бога. Амин. Няма да ни остави да умрем от глад. Не се бойте. И не мислете сега какво ще бъде и кога ще бъде. И не говорете и не повтаряйте тия лъжи учителски учители, които говорят, че до 2020 до 2021, до не знам кога ще да дойде антихрист, че той ще бъде арабин, че той ще бъде турчин, че това, което Господ е казал на апостолите, на върховните апостоли, се отнася за всички човеци. Не е дадено вам да знаете годините и времената, които Бог е положил във всяка власт. И като чуете някой да говори такива приказки, не го слушайте и не му вярвайте. Който ще да е, може да е велик евангелизатор. Дойде един велик евангелизатор в София, Перистон се казваше, в ПНДК, и той проповядваше за идването на антихриста и казва: сега ние американците в пустината имаме огромни скрити складове с храни и като дойде антихриста, ще има какво да ядеме и да раздаваме на християните. Перистон знае, казва и на нас, и като дойде антихрист, няма да знае къде са храните. И народа слуша. 5000 души бендекато го слуша. И затова моите уважение към Перистон и за проповедите ми, от тук не го приемам. Не го приемам, това са глупости. Човешки. Да, човешки имаме консерви. Пазете си и консерви. Ще стане това, което Господ ще каже, защото този час не се знае. Този час не е определен кога ще стане. Бог знае, Бог, кога ще стане, но той не е определен този час. И той зависи от човеци, зависи от покаянието на хората. Ако народа се кае, ако хората се каят, този час ще се отдалечи. Ако хората се покваряват и народа и света се поквари, този час ще се приближи. Нали? От това зависи. И Господ ще каже сега, сега да стане. И то не зависи от нас. И сега, извинайте, ние бехме сега като Бог да го прости, Васко и Петко и те. В Англия някой знае ли кога точно ще дойде антихрист, на коя дата, но не може да знаете, защото не може, защото Бог казва, че ангелите не знаят. Един евангелски пастир пък на вратата ми казва, 50-тен пастир: ба Петре, понеже аз казах, че никой не знае. Когато Исус е бил на земята, той не е знаел. По всякото отишъл на небето, Бог Отец му е казал, и сега вика, той знае. А вика, и той ми каза: брат Петре, аз съм уверен, че тук до 2-3 години Исус ще дойде. А аз викам, съм уверен, че няма да дойде. А да се чуеме след 2-3 години. От тогава минаха 20 години, Исус не дойде. Исус не дойде. Не може това да ги говорим така на ишламедето и ка народ. Казано е, ангелите не знаят. Ангелите и сина не знаят. И сина не знаят. Но това го проповядват също братята адвентисти и те казват, Исус сега като отишъл на небето, той е казал на Елена Вайт и тя сега знае кога ще дойде Исус. Но няма да стане. Това са лъже пророци. Много хитри лъже пророци. Какво им казва още? На евреите и на прозелитите апостол Павел говори за Господ Исус Христос и говори за Йоан Кръстител, че той, след като си свърши своето поприще, каза на народа: за кого ме смятате? Не съм аз Христос, но ето след мен иде оня, комуто не съм достоен да развържа обущата на нозете му.
Ние в събота говорихме, че Йоан Кръстител е втори братовчет на Господ Исус Христос по плът. Те са роднини, Елисавета и Дева Мария са първи братовчетни. И той му е братовчет, но той не знаеше, той му е братовчет, но той не знаеше, много мои братовчети не знаеха, че аз съм християнин. И се очудиха, когато разбраха, че аз вярвам. Но един от тях, когато почина, усънува, че стои на вертикална стена, се е закачил, а отгоре над една бездна два ангела летат и пазат. Тая бездна, оттам всичко пада долу. Бездна, той стои на стената. А аз съм отгоре във въздуха при ангелите. И той извика отдолу: «Батко!» Току-що беше починал. Забудих се и се молих за моя братовчет, той също Петър. Се казваше, на един и също дядо сме кръстени. И след два дни отново го сънувах, че разговаря с моя колега Димитър Димитров. И Димитър му казва: «Петре, абе за тебе нещо се е чул, че си умрал, бе». А той казва: «Жив съм». И той му казва: «Ама тото му вика на преклад. Ама и за тебе се е чул нещо такова, че си умрал. И аз съм жив». Усмихна той: «И аз съм жив, защото Димитър се покая, изповяда по мирния договор». Но въпреки това не ни послуша да не се съгласява на химиотерапия, защото той беше кожа и кости. Нали? С извинение, по една седмица не можеше да ходи по голяма нужда. Каквото и да му правят, не ставаше. И като прие той по мирния договор се изповяда, молихме се и започна да се храни. И се възстанови и стана нормален човек на може би на 80 кг. И отидахме с него в Гром Шимено село. Той купи една къща там за 10 000 лева. 4 стаи, голема къща с 3 декара, да се засели там. И го извикаха от раковата болница да му направят някаква такава химиотерапия. И го питам: «Димитре, ядеш ли? Ям. Спиш ли? Спа. Ходиш ли? Хода. Тичаш ли? Работиш ли? Работи. Боли ли те нещо?» «Не ме боли. Спа. Къде ще ходиш сега на тази химиотерапия?» «Ама не бе, докторите знаят, бе. Ама те разбират. Абе не дей да ходиш, бе». А сина му ни слуша. Бехме с брат Димчо. «Абе ще те уморят докторите, бе, не дей ходи на тази химиотерапия». И сина му вика: «Е, вие хубаво го насърчихте, бе, баща ми. Хубаво го насърчихте. Ама ние тук видяхме в Google, че нема страшно. Химиотерапията не е нищо страшно». Да, бе, бе. В Google пише ви. Да. И жена му, заболекарка му казва, нали, все пак е медицинска му лице: «Димитре, не отивай на тази химиотерапия. Не отивай. Не, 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 докторите си знаят работа. Ние го молиме да не отиде». И си отидахме към Господа ти е на помощ. И след два дни се обажда, след тая среща си няма: «Чичо Петре, какво, Пепи?» «Абе, татко почина». «Кво станава?» «Ме там на химиотерапия». «Татко почина». Но тоя сън показва, че макар че е починал, той е жив. Починало е тялото, рано или късно, но той, важно е, че той е жив. Че той е жив. А защо е жив? Защото повярва Господ Исус Христос. Той и братовчет ми повярва и все обещаваше, като се пенсионирам, взимам внука и ще го вода на църква. Взимам внука, но все нямаше време, все имаше работа. Направи си трактор да оре в челопеч там,
направи си трактор, отчасти взема от тия, дали, които ги дават за скрап там. По... Да, от тук взема една част, от там направи майстор, електроженист, оксиженист, направи си ремарке, почна да работи, насади една голяма нива с царевици, да гледа някакви кокошки или нещо други. И отидах му на гости есента, викам, какво става? Ами става, викам. Отидаме с жената да видим нивата, още не беше добре озрела. Айде още малко да го озрее. Отидахме отново, вика, след една седмица. Не можахме да намерим една царевица. Всичко е обрано, всичко. Крадливо племе. Какво да прави? И сега тия, които закъсват, сега човека се е трудил цяло лето и да му обереш труда и да се смееш и да се подиграваш. И после като закъсват, казват, ама нали, нали, брат Петре, кражбата не е смъртен грях. Но тя не е, ама попадаш под проклятие. Пророк Захария пише, видях ангел и той ми казва, какво виждаш? Свитък на хвърчи, това е проклятието, където ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него и камъните и добитъка. И ще го поеде и ще го унищожи. Проклятието, което влиза в дома на крадеца. И затова не дейте да мислите, че нали, кражбата не е грях за смърт. Да, ако откраднеш една овца, казва закона, да върне 4 овци. Ама, ако този закон се приложи в България, какво ще стане? Ако някой открадне една кола, да върне 4 коли. Много ще забогатее България. Ще забогатее България. България ще забогатее. Краде една кола, връща 4 коли на държавата. На кое място в Библията е за това, за проклятието, което влиза? Захария. Захария. Пророк Захария, трета или пета глава. Една или трета или пета. И това е в началото. Какво виждаш? Пророк Захария, трета глава. От другата страна на проклятието е записано. Проклет, който се кълне лъжливо. Кълне се лъжливо и ние сме свидетели на такива хора, които пред съда са се заклели лъжливо и са били много жестоко наказани, на някои са им отрезали крака, на други, други са се разболели, затова пред съда казвайте истина. Само истина, без да се притеснявате, защото като говорим истината, казва Исус, истината ще ни освободи. Димчо го съдат, че е дал 10 лева на един катаджия, да не, го, да не му пише акт. И катаджията го даде под съд. И ние застанахме пред съд и той идва при мене, аз отидах с него и му казвам, казваш истината. Истината ще те освободи. Обаче съдята му, това адвоката му каза, че ще отричаш. Отричаш. Той вика, не мога да докажеш, че си му дал, си му предложил това. И отиваме ние, съдийката го съди, верно ли е това, верно това, верно ли е това. Верно ли. Обаче адвоката се обажда нещо и казва. А госпожа съдийка, той еди, какво си? И тя се обръща към адвоката и казва, искаш ли да го вкарам в затвор? Искаш ли? И той е Димич, вика, бе, млако е, бе, аз, мене питат и не отговаряйте. Не отговаряйте. И съдийката го пита, какво искаш от мен? Пита Димич, от мене какво искаш? Най-малкото наказание имаш, го вика. Един месец става да се разпитваш, как се казва, пробва. Пробация. Пробация. И те накрая направиха така, че пробация е в работата, да се разписва там една тетрадка, че, че е на работа, нали? Че работи. Искаш ли да го осъда? Говорете истината. Истината ви освобождава. Исус ви защищава. Ето,
отива при тази съдийка и я каза, искаш ли от мене нещо? Какво искаш от мен? Най-малкото наказание. Добре, имаш най-малкото наказание. И това е. Иначе, ако се заядеш, започнеш да лъжиш, се оплетеш и може да отидеш по-големо наказание. И така, какво става с тези езичници и прозелити? Те приеха Словото Божие, искаха пак да им се говори. И когато втория път се събраха, почти целият град се събра. Антиохия, Писидийска. Тогава, когато видяха, че народът тръгва с тия хора, юдеите се изпълниха с завист. Защо бе хора? Радвайте се, че тия хора ще повярват. Обаче защо? Защото има такъв дух, който кара хората да завиждат. Еклисиаст казва, всеки успех под слънцето поражда в другите човеци съответна завист. Да го знаете това. Да го знаете. Обаче моята баба Ефимия казва, деца, хората ще ви завиждат, но запомнете аз какво ви казвам. По-добре е да ви завиждат, отколкото да ви съжаляват. Това съм научил от баба. По-добре е хората да ви завиждат, отколкото да ви съжаляват. Така че работете си, не се притеснявайте. Ако успявате, Бог ви благославя и не се притеснявайте. Хората ви завиждат, да ви завиждат. А ето тия завидоха на апостолите. И какво като им завидяха? Нищо. Апостолите си продължиха да си служат на Бога. Но подбудиха някои набожни жени да може юдеите да ги пропадат от Антиохия и Сиди. И те го направиха. Тогава Павел и Варнава казаха дразновени. Първо вам, на евреите, трябваше да бъде проповядвано Словото Божие, но понеже го отхвърляте и намирате сами себе си недостойни за вечен живот, ето обръщаме се към езичните. Когато човеците отхвърлят Божието Слово, те стават недостойни за вечния живот. Когато отхвърлят Библията, когато отхвърлят Господ Исус Христос, такива човеци стават недостойни за вечния живот. И такива, за съжаление, са много в България. Нали, казвал съм ви, имах един сънувах сън, чисто има на едно поле с Димчо, пухкави облачета и чакаме нещо да стане и изведнъж застава един гръбаден мъж пред нас, една голяма диаграма. От тази диаграма едно голямо петно е черно, после друго и едно малко. И той казва, 70% от българите станаха недостойни за спасение. 30% са достойни за спасение, но много малко се спасяват. Тия 30%, които ще чуят Словото Божие, те са достойни да приемат Божието Слово, но някой трябва да им каже, някой да отиде преди. Останалите 70% е страшно. Те отхвърлят, не искат да слушат. Не искат да служат за никакъв Бог, но ми говори за никакъв Бог. От текста, нали аз съм срещнал такива хора, един от тях, нали, е Петър Младенов, министър-председател, болен, от много болести отидахме в ЦРУ, той там има вила, 50-та църква да правим евангелизация. Църквата граничи с неговата ограда. И пастира казва, много е болен, може ли да отида да му кажа, да го посетим, да се помолим за него. Той отива и се връща след малко и казва. Казах му, а той вика, не, не искам никакви молитви, аз съм атеист.
и може би след една седмица ще починам. Не искам. Може ли такъв човек да бъде спасен? Той прави себе си негоден за спасение, защото не иска. Той прилича на оня разбойник на кръста, който казва: слез от кръста, спаси себе си и нас. Исус не му обръща внимание. Негоден за спасение. Но има други човеци, които са годни за спасение. Отидахме при един човек, който моля. Безполезно ли е, брат Петре, да се молим за сега? Да се молим не е безполезно, но да се опитваме да ги убеждаваме, след като сме чули от два, след като на два-три пъти, примерно, сме се натъквали на, от един със човек, де, на, от, на нежеланието му да... На този човек да слуша. Да слуша, да. Да, при нова възможност, безполезно ли е да се, го, да се опитваш от, отново? Да, не, то... С нови доводи, нещо, нали? Той, който не иска да повярва, Панчо, каквито и доводи да му доведеш, нали, каквото и да би бил чудеса да бъде, нали, той ти намира начин. Ще го обясни по своя. По-своему, не по-своему, а тук в него ще му намери доводи да ти докаже, че това не е така. Да, да, да. Той ще ти намери от... Пиле мляко, дето викат на рога и защо ти докажа, че няма смисъл да вярвам. А ние сме свидетели на такива хора. Ето един от тия хора, аз съм ви разказал този случай. Това е един академик, много ценен българин, за който една лекарка ми се обади по телефона и каза: брат Петър, един много добър, ценен човек умира. Бихте ли отишли да се помолите за него, защото аз заминавам за морето. Утре заминавам за морето и не мога да се занимавам с него. Дай ми адреса, телефона. Отиваме, той лежи. Болен от рак на гръбначния стол. Сина му е в Народното събрание. От БСП е сино. Той човек лежи и умира. И аз отидах до него, до леглото му, така, аз съм до него и казвам: искаш ли да се помолим и за тебе? А той казва: защо пък да не се... Ама едва говоря, защо пък да не се помолим? И да, може. Но за да получи изцеление, трябва да се помириш с Бога и ако си бил комунист, ще трябва да се откажеш от тази партия и да станеш член на Небесната партия. А така се става член, като ти прочетем тук един мирен Того и ти да слушаш и да се съгласиш или да го отхвърлиш. И той вика: добре. И почваме да говорим. Това, това той слуша. Вика: да, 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 да. А сега се питам, викам на жена му: може ли да излезете малко, искам да го питам нещо по-интимно. Не да излизам, аз знам, той ми е изневерял. Той работи в една много секретна работа в БАН, която е под контрол на КГБ. И при него има едно момиче, което постоянно е с него и го наблюдава, и той ми е изневерял с това момиче. Знам. И той ми е признал. И аз му прощавам. Аз му прощавам. И се молиме ние. Помолихме се. Той е човек. Като се помолихме, той както лежеше, като... е така, само срам. И аз викам: искаш да станеш ли? И жена вика: а как ще стане гърмака му като на риба станал? Той вика: да не свършил вече. Къде ще става? Викам: жена, млъквай ти, излез вънка, защото това го говориш ти, но Бог като каже, ще стане. А, ще стане. Ние се отиваме и след 14 дни лекарката се обажда по телефона.
Брат Петре, Бог да ви благослови! Академика е станала и се разхожда. Слава! Какво значи това? Приемаш мирния договор, Господ те докосва и те изцера. Нема за него гръбначен стоп, нема каквато и да е част от тяло. Обаче другия вика, аз съм атеист, не искам да се молите за мен. Жалко ми е, казвал съм за този, за 3600 операции на сърца е направил, от които 3400 получили. И аз го виждам във видение, че той седи на един фотел и около него бисери. Бисери свето. Бисери. Това са неговите добри дела. Неговите добри дела. Той човек е вършил добро, като е оперирал сърца. И когато отивам при него, питам го вярващи Бога, да, имам Библия, Библията ми е подари. Алексей ли беше Туполев, главният конструктор на първия реактивен самолет Ту-144 и не знам какви други беха там. Него Библията е с автограф, вярвам Бога. Искаш ли да се помолиме за теб, за изцелението ти, в името на Господ Исус Христос? А той казва, аз знам от тия операции, знам това анатомията на човека и че тая анатомия, в която всяка клетка си знае работата и всяка система помага на другите, едни на други, не може да бъде случайно и не може да бъде без разум. Има разум в Вселената, който вие наричате Бог. И този световен разум е създал това тяло. И аз вярвам в него. Искаш ли да се помолим, защото този световен разум разрешава да се ходи при него само в името на неговия единроден и възлюблен син, Господ Исус Христос. Искаш ли да се помолиме за тебе, Господа те изцери? Имаше рак на дебелото черво. И той казва, искам да се молиш, но не в името на Исус. Викам, а в кое име? Помоли се в името на Бахай. Викам, няма да стане, няма смисъл да се моля на Бахай. Кой е Бахай? Бахай е някакъв революционер, много голям поет, който се борил за правата на жените в исляма. Голема работа. Нека се моли човека. Нищо лошо няма. Викам, доколкото знам, Бахай е умрял и има в Иран на негово име мавзолей, като на Тодор Живков. И Бахай е умрял. А в Библията пише, не се молете за здравите на умрелите. Не се молете за здравето на здравите на умрелите. Умрелите не могат да ни помогат. Но Исус Христос е жив. Искаш ли да се помолим в името на Исус? Той вика, не. Само в името на Бахай. Вика, аз заминавам за Париж. Утре заминавам за Париж за доуточняване на диагнозата. И ще ти извикам. Но за съжаление от Париж се върна Марта. И тая втора среща не се състоя. Защо? Абе човек, в името на Исус само Той ще ни приеме Господ, ще изцели. Да се помолиме сега, ти вярваш Бог? Не. Казва ми нещо, което тук пише, ако некои ми го каже, няма да го повярвам. Ако некои ми го беше казал на мене, аз нямаше да го повярвам. Но отиваме в един блок, който ти преди живееш там на Заимо. До вас. До вас. Един блок. На първия етаж, един младеж е тежко болен. И той младеж, поговорихме с него и му каза, искаш ли да се помолим за твоето изцеление? Той казва, в името на Исус. Обяснявам му кой е Исус Христос, нали така е Евангелието, той е Божий Син. И той слуша, и накрая казва,
Съгласен съм да се молите за мене, но само в името на Димитър Благоев. Абе, човек, Димитър Благоев е умрал, бе. Не, Димитър Благоев е жив. Абе, къде си жив Димитър Благоев? Той отдавна е умрал. Искаш ти да се помолим в името на Исус? Не. Викам, довиждане, аз на Димитър Благоев няма да се моля. Също му казах на Чавдар Драгович, аз на Бахай няма да се моля, аз съм християнин. Бахай е, некъв си там. И тази той има домашна помощница. Ама моля ви се, ама той е много добър, ама моля ви се, помолете си за... Не, не, аз на Бахай не мога да се моля. Няма да се моля на Бахай. Ето, Панчо, зависи от човека. Искаме ли ние да им помогнем на тия хора? Искаме. Ма те не искат. Те не искат. Вчера идва една сестра и брат Антонио у нас да се помолим за един младеж, евангелски младеж, посещава евангелската църква, много образован, знае 9 езика, писменно и говоримо, идеално. Завършила е в Швеция, знае много езици, много знае, но е болен. В момента е тежко болен. Тежко болен. Молиме се и Антонио вижда видение. Вижда един конник, който препуска из една гора и минава тук между дървета, много добре. И изведнъж косата му се закачи в клоните и това вече става върна. Кой е това? Абе Салом. Обаждаме се и му казвам, момче, ти имаш проблеми с баща ти. Ти преследваш коли с баща ти. А покай се, поискай прошка от баща ти, за да оздравееш. А тази сестра, която го предлага да се молиме, казва, ами той негодува много срещу баща си, защото баща му ходи с проститутки, води си ги дома, проститутките една друга и той естествено негодува. Ама какъв ще да е баща ти, не може да го хулиш. Не може да хулиш баща си, защото не може да вървиш срещу него. И той ми казва, виж какво, аз това откровение не го приемам. Ако Господ има да ми говори нещо, той ще ми каже лично на мене, а не на някой друг. И аз казвам на тази сестра, не може да му се помоги. На такъв човек, ама той ходи първо евангелски, ама той ходи на... Ама може да си ходи на църква. Той може да ходи на църква. Ама когато не вярва на това, което Господ говори и отвърля това откровение, няма да бъде изцелен. Ама моля ти се, той е много ценен. Ама викам, може да е ценен. Може да е ценен. Ама Господ не може да му помогне. Защо? Защото той не иска. Той не иска да отиде да каже на баща си, тате, съгреших, моля ти се, прости ми, да целуне ръка на баща си. Защото Господ на него лично трябва да му говори. И няма да стане. Ето, вижте какво става. Става условие на Бога. Другия случай, една сестра, която се молиме за нея и минали път се молихме, подвежда я някакъв тук американец и къв е не германец, беше богаташ и я води по Мексико, по Америка и там я води при някакви шамани и тя нещо става с нея. И сега се молиме за нея и Антонио вижда, че тя се е качила на една акула на главата й, яхнала и държи за главата и акулата по морето отгоре. Какво означава това? Означава, че е хванал някакъв зъл дух, който той почва да я ръководи и в един момент ще се обърне акулата и ще я спусне. И ще я унищожи. Тя имала някакви дарби, като вече, някаква дарби. Какви дарби при шаманите? Знаете какво правят шамани? За да успеят шамана, за да може да има сила и власт, той си продава душата на дявола. И дявола чрез лукавия прави огромни чудеса и знамени. Чудеса и знамени. Нали? Гледах един филм за тия шамани и казва, ето, свидетели сме на един шаман, отиде и каза тук, прегради
шосето и каза, на това място да стане катастрофа. И журналистите гледат. И точно на това място правят две кови се удариха и се пушка. Кой го направи? Шамана ли? Бесовете. Бесовете. Не може. Така че много наши народнички, за съжаление, да не казвам имена, една сестра, те им дават големи пари там. Отиде в Америка и се обаждат от една банка и казват, на ваше име са внесени 1 милион долара. И тя се паща за глава. Нали, тя е семейна, има си две дечица. И се обажда в някакви дела там. Казва, от време на време трябва да се виждаме, да ми идваш на гости и си хубава българка. И тя ме пита какво да прави. Викам, взимай мъжа си, децата и да те няма. Изчезвам. 1 милион. Разбирате ли какво правим? И затова трябва да внимаваме с тия изпитания. Това се случи вчера с тия душички, а пък тази сестра, Антония, виждаше един малък кръст, тя се оплашила да не би да умре, какво стане, бе, не бой се, бе, няма да умреш. Това означава, че кръстът ти е малък. Нали? Не ти е показал един гърбаден кръст да носиш, но имаш кръст, имаш проблеми, имаш в живота страдания. Но кръстът ти не е толкова тежък. И така тия човеци отвърлиха благовестието и станаха недостойни за вечен живот. За съжаление, много българи са отхвърнали благовестието и са станали недостойни за вечен живот. Отхвърлили се и не искат да чуят. И не искат да чуят. За съжаление, може да бъдат и наши близки, и роднини, но ние се надяваме, че Господ ще привлече нашите роднини. Понеже ни е обещал, повярвай ти, ще спасиш ти целият ти дом. И така те напуснаха Антиохия Писидийска и отидоха в Икония. А учениците се изпълняха с радост и с Дух Свети. Това, което ние говорим, е, че много хора казват, след като са проговорили на език, те вече имат Святия Дух за себе си и нямат нужда да се изпълват със Святия Дух. Али, те нямат нужда. А тук пише, че имат нужда. И на много места ще срещне в Деяния, изпълвайте със Святия. Изпълвайте. За как? Като се молиме. Като се молиме, защото иначе може да си говориш език и изобщо Святия Дух да го няма. Да го няма. Нека ме чуят 50-ните, ще се препират. Защото апостол Павел казва, ако любов нямаш, превърнал си се меч, то звънтики, вашето дрънка. В мета има ли дух? В чимбала има ли? Няма дух. Няма дух. Дарбата си остава. Говорихме за дарбите, нали, за естествените дарби. Тана дума за композитора Вивалди. Нали, аз не разбирам много от музика, но тия четирите годишни времена много хора ги харесват и много са хубави. И другите му, и другата му музика е много приятна за слушане. И сега научавам, че този човек е бил християнин, вярваш, твърд, убеден християнин. И твърди самия той, че Господ го е ръководил и е бил свещеник. И когато служи в църквата, му идва някоя мелодия. И той отива в олтарва и я записва. И за тая работа владитката го е уволнил да не е свещеник, да си пише музиката, а не да е бил свещеник. Какво значи това? Еми и тая
дар да бъде такъв музикант и тя идва отгоре. И тя идва от небето. Така че дарбите си са дарби. Господ ги дава и никой не може да ни отмени на това, което му е дадено дарбата. И така ученици изпълниха с радост. Сега има тук две бележки. Продължаваме да се молим за здраве родали и целение, за съвършено и целение на чупеното, от шипове, артрит и други освобождани на Кристина и да помага от проклятие. Братя и сестри, да се молим Господ да разреши проблемите в работата ви, сестра Йоанна, да се помолим Господ да излекува Христо от оброчище, от епилептичните припадъци. Амин. Молим се и пак ще продължим да се молим и се молим за дъщерите на брат Николай, за проблемите на брат Христо, виждам една сестра, ще си кажете и вие проблемите, за сестра Иванка, за брат Ради, за брат... За брат Мирослав също. Мирослав и съпругата, и двете му дечица, брат Ради, кажи. За учителя Танчо. Да, Тодор. Значи искам да кажа едно свидетелство, отговора на брата. За, може да се молим за хора, които не са упорити и не искат да повярват. Не само са невярващи, ми са упорити. Да. И честиви и така да че, както, както и има на кръва, така е да бъде. Да. Крайната страна. Не християни, крайна, другата крайност. Значи, да. Това е мъж свидетелство, понеже има отличен опит един брат Бабаритус. Той е бил пияница и честивец. И една сестра от църквата, тази сестра не ги познава лично, дай Боже, ако ми е преминал да я съм да познае с нея на скоро разбрах, се е молила за това брат 10 години. Той е бил пияница, никой в семейството не е вярвал, те са били комунисти. Но сестрата Бог е вложил в сърцето на тази жена сега и тя 10 години е постила и се е молила за този човек. Спасибо Господи, спасибо Господи, спасибо Господи, спасибо Господи. След 10 години, виждате ли, това да се моли за такъв човек и е се едно, че да изкачваш Еверест. Толкова е трудно. Давам и като пример. След 10 години Бог отговаря молитвата на тази сестра. Бог го привлича този човек, да ни казваме подробности. Но Бог го спасява този човек, помилва го. И не само, че го помилва, но го прави служител и много църкви в Айтоска област. Той човек и той работи за тях, открива църкви. Бог го използва с голямо помазание, небесата на този човек, видява небесата отворени, големи дарби, големи благословения. И много е трудно, някои хора биха казали, че се е научи да биеш вятъра, така и да се научи такива хора. Но в същото време има и голяма отплата. Те, които побеждават, има голяма отплата. И аз, благодаря на тази сестра, и аз това брат има в село, проповядва, и аз съм се учил от неговите проповеди, моля се за мене. И аз имам, как да кажа, вкусил съм от плода на тази сестра. Благодаря на тези помърви, понеже се е молил за него. Да го спаси Бог. Нали? Просто това е си видео. Да. Така, ако имаш Панчо някой предвид, някой твой колега, да. Моли се години наред и той, ако е пияница и такъв, колко е да го прави. Може да живее дори такъв физик, порядъчен живот, но просто на тая тема за Бога... Ама то тук народа казва доброто враг на най-доброто. Порядъчен човек, а не вярва. Защото много по-лесно големия грешник да. Се обръща към Бога, защото вижда, че е загубен. Докато той е порадъчен и с добрите си дела, казва, че за кой е Бог на мене. Той се самооценява. Да, той се самооценява, че е добър. Без да знае, че нашето добро е дрипа.
мръсна дрепа нашето добро. Нали? Ние си мислим, че сме добри. Кажи, брат. Ако той човек, примерно при него, при мен, от тия 70%, тия 10 години дали ще помогна? Какво? 10 години молитва, дали ще помогна, от 70% е ти е показано на теб. Вися, те са станали негодни. Кой стана негоден в Библията? Разбойника на кръста. Той сам стана негоден за спасение. Той каза, слез от кръста, спаси себе си и той похули. Пише хулеше го. Не пише хулата, но там пише, той хулеше. Исус и му викаше, слез от кръста, с хула. Той човек стана негоден за спасение. Кой друг в Израел? Ирод. Той стана негоден за спасение. Той го извика, за да се присмее. Облече го в червена. Защо? За да се присмее на Исус. Нали? И затова Исус изобщо не му обърна внимание. Не му обърна внимание. Защо не му обърна? Защото той направи себе си негоден за спасение. Това са хора, които са похулили Бога, които са похулили Святия Дух. Нали? Това, което аз знам за няколко души, които Господ ги не ги цели, те са похвалили Святия Дух. Събирали са в кръчмата и са се напивали там християни. От Бачо Киро Драбко, от Панкия. Жена му редовно ходи на църква, той е от... почва да не ходи на църква, почва да ходи в кръчмата, там да се напиват с пияниците, да се смеят, да се подиграват с вярата, похулват Святия Дух и се разболява да. И аз отивам да се моля за него. Обича ли да пиеш? Много. Обичаш ли да хулиш? Много. И аз казвам там да, дякона, пенсията на църква. Рацачев, чуваш ли го? Това е хулител или това, което Господ каза, няма да става. Но брат Петре, да се помолим. Моля ти се, ето тук сме събрали хората за него, айде да се молим. И почнахме да се молим. И аз казвам, Господи, дали моля се, Господи, смили си за здраво, бъди милостив, ето той е извършил толкова грехове. Но ти си милостив, презри греховете му, помилвай го. И дай сила, сила, дай, искам да кажа, сила за изцерене. И Господ даде сила. Както седеш той на стола, като го тресна някаква сила и го пърли в пъгъл. И хората се развикаха. Той падна там. Слава на Бога, Бог го изцерене. И след два дена той почина. Няма да го изцерене. Защо? Защото отстъпил. Защото е ходил. Защото е вкусил. Защото е усетил помазанието. Святия Дух и след това отишъл с пяниците да хули Святия Дух. Няма да стане. Другият, който го дове тук на Болина Ливада от Холандия, отишъл да живее при травеститите. И там се е научил лека по лека да живее с геовете. И реве, плаче и ние се молим. И като се помолихме, аз му казвам, излез зъл дух от човека, той изрва като лъв. Ооо! Обаче не излиза. Брат Иван до него казва, нема да бъде изцелен. Похулил е Святия Дух. Там, като се е забирал с геовете, е похулил Святия Дух. Няма да стане. И той се разплака и си отидал. И се отидаха. И там неговите братовчени от време на време се обаждат от Елимпи. Брат Петре, ми какво да правим? Ама моли се за него, бе. Вика ми да се моля. Господ каза, похули от Святия Дух. Край. И не само това. Сещам се за една... Имаше една сестра в Пачо Киро. Как се казваше тази жена? Много активна сестра беше. Нейния баща пастир. От провинцията и той пастир се разболял от рак. И дойдоха жена му, пълдъзата му, дъщеря му да се моли у нас за него. Но той си е там, в провинцията, в Монтана.
И аз се моля за него, помолихме се и през нощта са руси. Йоско. Че съм там някъде, в техната църква и чувам глас от небето. Йоско няма да бъде изцелен, защото баща му беше употребен да бъде създадена тая евангелска църква. А той стана приятел с добри дълбоко. Това съм чул пред Бога. Добри дълбоко. И двамата унищожиха църква. Осъдени. Няма да бъде. И когато казвам това на балдъзата му, тя идваше на бачкирите, казва, аз не знаех как се казва. Да. Казва, той е Йосиф, ама му викаме Йоско. Аз чувам Йоско. Ама и вика, верно е. Сега той спи с ловната пушка под юргана. Панал го е некъв страх, че християните ще дойдат сега да се отмъсвават. Пастир. Какво е станало? Предател. Предател. Наказанието за предателство е смърт. Няма и царени. За Юда Искариотски няма и царени. Ама ние така, нали, един брат казва. Абе, брат Петре, на тебе не са ти турили тука пистолета е тука и да кажат, айде, разписвай тука и казвай. Да, да, да. Викам и на тях не са и на него, на Йоско не са му служили пистолета. Да. Това не е вярно. А той е станал приятел с Антихрист и станал предател. И какво да прави? Не се получава. Не мога да го изсвя. Станал е предател. Драговолно. А той доброволно, разбира. Ако са го вързали и на сила са го накарали, е друго. Но такива, които оставаха и ги викаха, нали Петър, фотото му викаха, Петър е дама Леклиси и ми се казва, що е пастир на 50-та църква само. Той ме пита, брат Петър, викаха ме държавна сигурност и ми натиска да става доносник. Викам, искаш ли да станеш дом? Не, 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 не искам. Искаш ли да не те викам? Искам. Стани в църквата и кажи, викаха ме държавна сигурност, ама да не ме причува. Бе, не бой се ме, ставай и казвай. И аз станах, викам в църквата и казах, абе, извикам държавна сигурност, искам да стана доносник. И вика, ме оставиха веднага на мира. Разбраха, че от мене не става нищо. И благодарение вика на твоя съвет, вика, ме оставиха на мира. Така че има неща, които ние, брат Панчо и брат Ради, ние ще се молиме, но има неща, които Господ не прощава. Има неща, които няма да ни прости. Нали, няма да го прости. Ти се молиш, ама няма да ни прости. Нали, две сестри пастирски жени, казвал съм го, повтарял го без да казвам имена. Попада и мирен договор, те го отвърлят и се присмиват. И почват да ме хулят мене. Това за къв се мислиш? За къв мирен договор? Той нещо е превъртял. Той, нали, нарекли съм е маняк. И дете се разболяват от рак. И аз се моля за те. И казвам, Господи, моля ти се, прости. Аз от сърце им прощавам. Да ме наричат какъв искат. Мен това не ме боли. Моля те и ти да им простиш. И тогава сънувам сън. Ще се знаха двама ангели на тая пирката на окръжна болница. И казва, ела с нас иска да говори с теб освободителя на робите. И аз отивам при освободителя на робите и той ми казва, на тия две жени ти им прощаваш, но аз няма да им прощаваш, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Няма да им се прости, няма да бъдат и царени.
За тия две жени са се молили десетки хиляди хора в България и в чужбина. Защото в България, те са от 50-та за те, има 485 50-ни църкви. По 10 души направете сметка. Но в Америка има на едната си, но е в Австралия, на другата не знам къде, но в Америка има църкви по 50 хиляди. И те са се молили за тия две жени да оздравят. Няма да ги изцели. Те знаят какво говорят. Защо? Защото има едно предупреждение, Матея 5 глава. Ако някой нарече брат си безумен, без причина, виновен за гената огън. Отива в гената огън, не пастирска жена, пастир, владика, кетера. Разбирате ли? Той е ненормален, защото е написал този мирен договор. А тия, които го приеха, ето ние сме свидетели, Димчо, отиваме тук в един град, Южна България, приемаш и това, да, приемам го, отрича се, отричам. Това прави, правих това и това. Помолихме, жената болна от рак, на другия ден е здрава. Двама се помолих. А за тях са молили, може би 100 хиляди души. Не става. Има да става. Това много лесно се отклоняваме. Той е такъв, он е инакъв. Без да си даме сметка какво го е. Кажи, брат. Ама, добре, той Господ не ги... Той Господ не ги изцелява, обаче те осъдени ли са или за тях има възможност да се спасят? Какво са? Дали са осъдени или за тях има възможност да се спасят? Дали има възможност? Ако признават греха си и се покаят, имат възможност, но като се закоравяват, няма да се спасат. Тоест Господ няма да ги изцери, но те пак могат да признаят, нали, че са сгрешили да... Може да не ги изцери, но може да ги спаси. Но може и да не ги спаси. Защото аз отидах при един евангелски пастир, да не говоря какви са, но какво да го крия, 50-тият пастир, председател на 50-тият съюз, и му казвам. Сънувах сън. Иди му кажи, че предава християните в доброволния отряд. Ако не спре, ще умре от инфаркт. И то много скоро. Ако не спре, той каза, че това не е вярно. И след няколко дни пастира на Бача Киро казва, съжалявам, как да ви кажа, нашия брат внезапно е починал от инфаркт. И аз сънувам сън. Идва един офицер в дома ми и казва, той пишеше дописки против вас, дописките натежаха на везните, осъден е. И аз казвам, ама той е писал дописки до вестниците, нали? А това, че е писал против нас мен, какво ме засяга? Аз му прощавам. Аз им прощавам, аз му прощавам. Но той с много тъжен глас отговори. Дописките натежаха на везните, осъден е. Той човек, който цял живот е пропадал Евангелието, е осъден. Защо? Защото направи Святия Дух лъжец. Той много добре знаеше, че е бил информатор на... е доносил на доброволния отряд. Бил е агент на държавна сигурност и е носил в доброволния отряд. Ако той беше казал, вярно е, така е, нямаше проблем, нищо нямаше да става. Но какъв е греха му? Той направи Святия Дух лъжец. Все едно Святия Дух е изложен. Това никога няма да се случи. Да го помните това. Ако нещо е истина и се казва на вас и Святия Дух казва, Петър Велев краде, и аз крада, и знам, че краде. Не е верно. Правиш Святия Дух лъжец и няма да ти се прости. Няма да ти се прости. И, за съжаление, това е. И когато една сестра го е сънувала, как си там? Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. И Иванът Герман го сънува. Никому не казва и че съм осъден. Цял живот служи на Бога и събужда пада. Затова внимавайте какво говорите.
Тоа е луд, тоа не е нормален, тие приказки не знаем дали е луд, дали е ненормален. И така може да се испати. И ако некој е бил доносник, може да бъде спасен. И може. Пращаме Господ при един брат от Пенесата на църква, първа Пенесата, да му кажа. Ти си получил партийно поръчение да се сприятелиш с мене и да докладваш в партията къде хода, какво говоря. И той каза, той се стресна, каза, вярно. Приехаме за кандидат член на партията и ми поставиха това партийно поръчение. Приятелици с Петър Велев. И ще идваш тук редовно да ни казваш къде ходи, какво пропада, какво говори. Този човек и днес е жив и здрав. Казва се Петко Бачваров. Аз го срещнах го при няколко месеца, го срещнах и имам дълът разговор, но да. За това не говори. Не сте, да. Да. Призна си, каза, ето това се иска. Верно е, доносница, носа в доброване отред. Нямаше да има проблем, ще си останеш. Ма не може да се лъже. Той много добре знае, че това е Святия Дух. Но той си въобразява, че на мен Господ не ми е казал, аз съм получил някаква информация от някъде, нали, по друг начин, той не е вярно. Обаче Господ знае дали не е вярно. Ама капитана каза, че не е вярно. Кое? Капитана, нали не си приема? Капитана от контраразузнаването. Еми капитана от контраразузнаването, той си призна. Той си призна, че извършил две убийства. Обаче след това Бог му удължи живота доста време. Но след това започна отново да кули, не знае какво говори и си замина. Но точно така, както каза Святия Дух, инфаркт. Петре, това са примери, когато ти имаш водителство. Кое? Примери, ти имаш водителство от Бога и знаеш, че може ли да не се може да се моли. Дали да може да се моли, да не се моли. Обаче... Колкото и да се моля да, за така. Тия хора, ако Господ е казал, кажи му да спре, защото ако не спре, ще умре, ти си се моли и не целият свят да се моли. Няма да стане. Но, ако нямам водителство, такова нямам, да. Не мога да имам твоите дарби, и моля се за хора, както брат Радика, за 10 години и повече от 10 години се моля за хора, които е в тия 70%. Какво се получава? Дали Господ ще видеш аз? Еми, ние точно това ти говорим, ти откъде знаеш? Не знам. Добре, казвам ви, извинявайте, че ги разказвам тия. Един човек от Баптистката църква, наш брат, много мил брат, мой приятел, и много добър приятел на младежите, с младежите в Баптистката църква. И винаги усмихнат, весел, радостен. И аз сънувам сън. Днеска ще го срещнеш, кажи му, че ти знаеш къде отива той. Той ще каже, не е възможно да знаеш. Отговори му. И за Бога ли е невъзможно? Той ще каже, за него е възможно, за тебе не е възможно. Отиваш доброволен отряд да предаваш братите и сестрите от Баптистката църква. Покай се, защото небето ще ти осъди на смърт. Най-много един месец, ако можеш да издържиш. Айде, аз съм се молил за това човек цял живот, защото ми е бил приятел. Имам го на снимки дома. Той ми е приятел, аз съм се молил винаги за него. Обаче Господ казва да спре. Ако не спре, ще умре. Айде, моли се ти, да се моли целият свят за него. Бог казва, че ако не спре, ще умре. Зависи не от мене и моите и нашите молитви, а от него. От него да спре. След 10 дни аз го срещам отново. И в същия трамвай, тройка. И той ми каза, абе некой ми е писал писма, че ей, предател, спирай, защото Господ ще те ликвидира. Ти ли си ги писал? Викам, аз за какво да пиша писма, като аз ти казах на теб. Да спреш да предаваш християните от Баптистката църква доброволния отряд. Ами аз спрях.
И викам, ако си изправил, няма да имаш проблем. Но ако не лъжеш, мен тогава лъжеш, бъди абсолютно сигурен, че него не можеш да го излъжеш. Бог не може да излъжи, бе, човек. И точно след 40 дни от първото предупреждение, той внезапно умре и си заби. Значи не е спрял. Моли се, ако искаш за него, колко искаш. Целият свят да се моли, Бог казва. Осъждам го на смърт, 40 дни му давам срок да признае греха си. Е толкова ли е страшно да кажа, бе, верно ме, притиснаха ме, хода, предавам тия хора в добро. Ай, готов и си жив. Като пет, който ти си го видал. Вика, верно е, оставиха ми партийно поръчение. И човека си е жив и днес. Кажи страх. Много се извинявам, брат Петя. Моля. Може ли за това детенце да си помоли? Може да излезе напред. Не. Да кажи какъв е проблемът. Едно детенце и още едно детенце. Имам и още едно. И още едно, да се живи и това. Да, да дадам друг път с теб. Вече това детенце, откакто се роди, има проблем с храненето. Много трудно се храни. И сега отнесме на антибиотици, някаква бактерия или вирусна инфекция, поддържаме температура една седмица. Тя за това е неспокойна, понеже казва, че гърлото ангина. И откакто се родила се по доктори, се по болници. Кръщаваме ли? Не е кръщава. Предаване в църква, но... Айде да си кръсти. Стои да правим тялото. Това е въздуха. Да. Вижте какво. Аз знам техните теории, обаче има решение на вселенски събори. Хората, които забраняват децата да се кръщават, учат така, са потънати. И ние сега се чудиме за тия пастири, защо става така. Те са потънати, те потънати нещо, което са. Исус казва, доведете децата да дойдат при мен. Не им пречете, не им пречете, ние ще се борим за това. Ама и това да го кръстите. Защото ако не ги кръстите, те са отделени от Божието себе. Са пробуи вярващи. Вярно, това е добре. Чудесно. Благодарение на вас се усещават и те, нали, когато са във ваше. Но нема ги записани горе на него. Нема ги. Помислете си със съпруга си. Виктория, а ти как се казваш? Как? Силничка. Рафаела. По-силно участие чува. Рафаела. О, Рафаела. На Сергея Архангел. Господи, моля ти за това детето Виктория. Господи, моля ти, Господи, ако има следна определеност, ако има следви, проклятия, заклинания, защото това семейство и този дом, всичко да бъде изсърнато и унищожено. Амин. Виктория да бъде изсърнена. Амин. Който се старае добре за това малко детенце. Сега и че той от него. Излизай, Иван, махай се от гърлото му, махай се от стомашчето му. Кръвосмилателната система да бъде възстановена в името на Исус. Амин. Господи, призоваваме Святия Божи Дух върху това дете. И ликуваш, и лекуваш, и царяваш, и деца, и бебета. И възраст. Моля те, Господи, изцели това дете. Помилуй го, Господи. Моля те, Господи, изцели го съвършено. Изцели го, Господи. Моля те, да дойде Божият дух върху него. Силата на Всевишния да го оцели и да го изпълни с присъствието си. Всяка болка в името на Исус да се махне от тялото. Амин, Господи. Освети го и цели го и помилвай го. Молим ти за Виктория. Молим ти, Господи, запиши го на небето и запазай Твоите ангели да го водят, да го пазят, да го помагат и то да бъде съвършено здраве. Молим ти и за Рафаела. Господи, благослови, пази го от всяка болка. Пази ги от настинка, от заболяване, от падане, от нараняване. Пази ги, Господи, тия дечица, слава да бъде ли, ето ти казвам,
Оставете децата да дойдат при мене. Ние сега ги водим при тебе. И те молим, благослови тия деца. Помилвай тия деца. Господи, молите, смили се за тях. Говори на сън, на нощно видение, на бащата, на майката. Говори им директно, Господи, че наистина трябва да бъдат кръстени в името на Отца и Сина и Светието, за да бъдат запечатени със Святия Дух, да бъдат запечатени и записани в книгата на вечния живот. В Твоите ръце ми отдава. Благослови майката, благослови бащата, ръководи ги, пази ги, помагай им, Господи, да бъдат живи и здрави. Амин! Амин! Ако има някакво откровение, казва. Ти не можеш да ги кръмиш. Ти не можеш да ги кръмиш. Не. Брат Димитър, началото на молитвата, един поглед отгоре море и бряг такъв с пясъчна коса, лодка в триъгълен вид към брега върви. Дома ви да бъде домашна църква на нас. До вашия дом. Това ми е било молитва много време, дълго. Някога, а ми пак... И ми е на сърце, но... Ама да стане пак, ето това го иска Господ. Да, дома това ми е сърцето, но... Да стане, ми ще стане. На квартира сме и ме получава. Свекърът, кой? Ма? Кой пречи да стане молитва до свекърът? Ми в чужда къща сме, не сме в наш дом. И сме в една малка... Няма как. Вашия дом е където сте вие. Няма значение. Вие може да ни каните. Вие може да ни каните. Да, Божията воля ли? Да бъде... Да, да бъде Божията. А нещо с магиосните врачки, баячки, такива неща. Някои роднина. Врачки, баячки, ходили ли сте? Аз. Да. Аз отварям. Ходила. Отричате да нема нещо, някаква литература, подобна лупа. Екстрасенска. Аз съм била много малко, преди много години съм твоя майка ми майка. Ако намерите нещо, веднага трябва да го изговорите. Ако намерите някаква литература или нещо, то е род. Чува, ако няма... Ако няма... А, дай ми редно. Това имате ли го? Ами и от тия брошури там, ако... И трябва да го прочетете с вяра и съответно помагало за изпълнение. Помагало и за изпълнение. Добре, благодаря ви много. Да, може да си върваме. Сестра Райна. Искам да благодаря на Бога за всичко, за дума, за святлото, за спасението. И да се помолим за земя Господа и да привлече за спасение. И за една сестричка оперирана главата тума, но имала разсейки. Господ да покаже милост. Млад човек е... Ами, добре. Веска се казва. Веска. Как се казва? Веска. Веска. Веска, да. А може и да я посетиме тази веска? И аз не знам къде е, но в неделя може да... Ако може да... В неделя на зъбчето с цялото майка, баща и някакъв друг... Питай. Питайте. Молим за Кристина и бяхме при вас. А? За дъщеря ми, Кристина. Ви си молите за нея, сега ни предстоят изследвания пак с детето за добри. Той не иска ли да идва? В момента е добавен. Родово. Добре. Кажи се. Да се молим за млада душа в Господилото. Чакай, малко повече ли чу. Да се молим за млада душа. Бог да е Господилото алкохолизма и тигарите. От алкохолизъм. Слито поведе. О, мило. А вярва ли тая душа? Ами... Не се знам. Вярва, че има някаква сила. Беше добре сега. Ама дали е кръстена? Полуханала е. Не знаеш. Не знаеш. Еми, за нея някой трябва да се моли постоянно. Църквата един път се помоли. Тя не е кръстена. Но, а? Не е кръстена. Ама не е кръстена. Ма трябва да й кажете. Сестро, кръсти се. Кръсти се, тя е отстранена от църквата. Ние се молим за такива хора, Бог да ги привлече към себе си. Да. Но повече нищо не мога да направи.
И така, да се изправим и да се молим. Може само да кажа за Отче наш, да е в една версия. За Отче наш да е... Сега, в Отче наш се старайте, нали, едни се го научи и така, другите иначе, да дойде Твоето царство, Твоето да бъде ударението върху Твоето. Защото едни казват, да дойде, аз съм съгласен, че няма значение, ако се молите дома, нали различно. Но когато е бъркотия в църквата, един казва, да дойде царството ти, а други казва, да дойде Твоето царство и става. А в Библията е записано тук, нали, поне в моята Библия, в другите не знам дали е така. Във всички версии. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Нали? Твоето да ударението върху Твоето. Твоята воля, Твоето царство. Добре, да се моля. Много чети га ръка. Кажи, извинявай. За здраве на моите ръце. Та. За ръцете ти? Да. Моля те, смири се за този брат. Брат беше ли за Жаспина болна от рак с ръцете? Кой? Млада жена от Божията църква, Жаспина. С ръцете? С ръцете и белия дроб. Ами тия хора трябва да се посетат. Това трябва да се посетат тия хора с... Тя е болница. Болница? В болница. Господи, слава да бъде на името ти. Вярваме, че си посред нас, ти си тук, да ни чуеш, да чуеш нашите проблеми, нашите нужди, да ни помилваш, да ни цариш, да ни спасиш, Алилуя. Да ни утешиш. Амин. Господи, ние те молиме, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и очисти ни от всяка неправда, от всеки грах, от всеки порок. Да, Господи. Защото ако ти не ни очистиш, по никакъв начин ето чуваме, че чрез Мойсей и пророците не можем да се очистим, но с Твоята кръв можем и ти можеш да ни очистиш от всеки грах. Амин. Помогни ни, Господи, ако хората се съпротивляват на благовестието, да отидем при други хора, които не се съпротивляват и те приемат. Да, Господи. Защото има и такива, които търсят, искат, а няма откъде да приемат Словото Божие. Затова те молиме, ти ни ръководи души свати, ти ни насочвай към такива хора, които ще приемат мирния договор, които ще приемат Евангелието, които ще те приемат Исуса и ще бъдат спасени душите им. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за сестра Йоанна. Моля те да се разреши нейния проблем. Ние не знаеме този сън, какво означава. Този огромен човек, който главата му е някъде горе на небето. Откри ни, ако е волята ти, какъв е това? Дух ли е? Какъв е? Ангел ли е? Херовим ли е? Молиме те. И те молиме да се разрешат нейните проблеми в работата й. Благослови делото на ръцете и това, което работи, да благоуспява. Нейната работа да бъде под Твой контрол. Господи, за благословение на нея и на всички нейни колеги. Молиме ти за Христо, Господи, освободи го от епилептичния демон. Развържи го този дух и пусти го на свобода и дай покаяние на него и на родителите му. И ако има наследство да обремене, разруши всички дела на дявола в този дом и в това семейство. Молиме ти за съвършено изцеление на сестра Розалия да заякне коста и крака й, да може да си ходи спокойно. Молиме те да стопиш шиповете по гърба й. Молиме те да изцелиш от артрит. Господи, аз съм свидетел за чудесното изцеление на Ксения. Целият гръбнак беше ошипен и двете рамени стави беха в артрит. Ти за един миг я изцели. И се чудеха лекарите. Молиме те и с сестра Розалия да стане така, че тя да бъде изцелена за Твоя слава.
Амин. Молим те за освобождението на Кристина от този демон, който я измъчва. Сега те молим, Господи, бъди милостив към нас. Мили от глава на глава. Смили се, Господи, за тия души, които ги предложихме, за Тончо, да си намери подходящата най- за него работа. Молим те, Господи, за тази жена, която предложи. Сестра Цветанка, че е болна от рак на белия дроб с ръсейки. Господи, аз съм свидетел на изцеление от рак на белия дроб. Няколко души, 3-4, не знам колко са точно, но те моля да се установи връзка с нея, когато излезе от болницата, да можем да я посетим, да се изпълни Словото Божие над нея, да приеме мирния договор от сърце, да изповяда греховете си, да бъде помазана с масло в Господното име. И ние вярваме, че ти ще защитиш Словото си върху нея и ще избълниш обещанието. Ние те молиме и за други наши брати и сестри, за които са ни поканили да се молиме. Ние те молиме за брат Николай и Теменушка и двете им дъщери, Кристина и Емилия. Господи, смили се за тия душички. Помилвай ги, развърши ги, освободи ги, възстанови ги, утеши ги, Господи, и благослови този дом. Слава да бъде на името ти. Молим те за Емилия и за Лора. Благослови ги. Господи, промени сърцето на мъжа и на Емилия. Ти променя сърца и вътрешности. Ти можеш да го промениш. Ето една сестра дойде да се молим за майка й. И тя не вярваше и каза, тя няма да се промени. Но веднага след нашата молитва тя се обади и каза, майка ми се промени, нещо стана. Така и с този човек, промени го, Господи. Промени го да не ги тероризира по цяла нощ. Смили се над него. Молим те за сестра Цветанка и синовете й, за Антуанет. Господи, дай му съвършено здраве. Амин. Ето той желая да промени работата си, да отиде на по-лека, но подходяща за здравето му работа и провести да си намери другарка в живота и да се ожени, да създаде семейство. Също те молим и за Иво. Освободи го от алкохола. Амин. Освободи го от цигарите. Амин. И молим те и за Васил. Благослови брат Васил. Амин. Спаси целият този дом. Амин. Господи, молим те за Галина, която е в покаяно състояние. Ето има там човек, който й помага, но тя е неблагодарна, негодува. Не знае какво иска, какво можем ние да й помогнем. Смили се за Галина и дай спасително и искрено покаяние. Амин. Ако е волята ти да се намери човек, който да живее при нея и да се грижи за нея, ти изпрати такъв човек при нея. Слава да бъде на името ти. Молим те и за Бойка и изцерия, Господи, освободи от заблудите на лукавия. И цари бъбреците и промени, Господи, и дай да вземе твърдото решение да изхвърли всички книги, в които има хули против живия Бог и да очисти къщата си. Сине Давидов, или сега, от човек на човек, молиме те, изцерявай души святи в името на Исус. Изцерявай, премахвай главоболия. Амин. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай трахеи, изцерявай стомаси, изцерявай панкреаси, изцерявай черва, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания. Господи, молим те за Мирослав, за съпругата му и за децата му. Молим те за пълно изцерение на брат Мирослав, да се стопи тази течност, това образование да изчезне от тясната му става.
В името на Исус, нашия брат Мирослав, да бъде здрав и силен. Господи, регенерирай и възстанови ставата му и цари го за слава на името Ти. Зарадвай ни в Негото и царение. Молим Ти за съвършено и царение на Цветелина, пълна победа и пълно и царение. Молим Ти за защита на Лили от това и царение чудесно, което Ти й даде. Господи, пази тия, които Ти си ги вече и царил. Молим Ти за Мариан, дигни го от леглото, Господи. Смили се за него, той се кае сърдечно и искрено. Господи, помилвай нашите брати и сестри, които са в чужбина. Молим Ти за брат Станко от Дупница. Сили му дай, здраве му дай, освободи от него този дух на немощ. Благослови църквата там в Дупница. Слава да бъде името Ти, алилуя. Молим Ти за брат Сашо и църквата в Горна Оряховица. Господи, освободи брат Мариус от този дух на немощ. Развържи го, освободи го от този демон. Освободи целия му дом, благослови съпругата му. Благослови дъщеря му и зет му, Господи, помилвай ги. Слава Тебе, благодарим Ти, Господи, молим Ти за сестра Петка и всичките нейни приятелки в Добрич. Молим Ти за Ваня, Господи, тази млада жена, това момиче, което е на хемодиализа, Господи. Медицината казва, няма спасение, но аз знам, че има спасение, защото ако Ти сложиш ръката си на Ваня, повърците ще заработят и тя ще бъде изцелена. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, благослови ни сега, отново Те молиме. Докосни се до всеки един от нас и Твоята сила да протече от Тебето на главите ни до пръстите и краката ни. Изпълни ни, Душе Святи, с присъствието си. Както тези ученици в Антиохия Писидийска се изпълниха със Святия Дух и с радост, зарадвай ни и нас и изпълни ни със Святия си Дух, защото Ти си тук, Душе Святи, 2000 години след като си бил там и сега си същия вчера, днес и вовеки. Алилуя. И те молиме, Господи, и за хората, които посещават този молитвен дом, за свещениците, за семействата им, за хората, които присъстват тук. Благославяй ги, пази ги, помагай им. Пази ги от всяко зло. Слава да бъде името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, едносъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от безсъдата и се въплатил в Дух Светия и Дева Мария и стана човек.
и бе разпан за нас при Понтия Пилата, и страдах, и бе погребан, и възкръсна третия ден болести ангелите, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за оброщаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ти си, брат си. И започна молитвата с толкова с очистин. И така, значи, дойде една голема благород на мен за очистин. Значи, очистин. И вярвам, че, че Господ ме очиства, каквото съм почитал. С вяра го приемам, защото имаме нужда здраве. Може се за някакъв човек, не знам да избъркам, да Господи промени сърцето му. Да. Най-милия мъже. Значи виждам за момента една такава къщичка, дървена, помисли, че е на баба Яга, но не е. Дървена така направена и отгоре един петел. Ветропоказател. Аз вече си мисля, вече аз си мисля, че петел е образ на гордост. Аз си го мисля. Затова и Нотър Дам горе, защото отгоре вместо кръст биха сложили петел, той ще казва е така. Командира петела, трябва да се покорява по жизнеста. И те са известни французите с това, и научи се като пуяци. На Нотър Дам чух и видях, че вместо кръст горе е имало петел. Но само трябва да проверя пак да не е така. Ето горе. Това е ялото чу. Но трябва да се проверя, за да не разпознавам лъжи. Петела може да значи, че твоя мъж се е отказал от Исус като апостол Петър. Нали? Петела пропя. Ние го свързваме с Библията. Ако е Франция, това няма общо с Библията. Да, просто се възползвах от случая. Но с Библията петела къде го има? Три пъти се откажеш от мен, докато петел пропее. И възможно е твоя съпруг три пъти да се отказал, но има надежда пак да се покаем. Нали? Ние ще продължим да се молим и това отричане да дойде в главата му и той да се опомни. И вярвайте, че Господ променя сърцата. Той променя хората. Такива жестоки хора се променят. Когато Господ го натисне, той се променя. Кой казваше за три пъти, дето го е прощал? И той отишъл там и накрая оре изрвал и казал. Искал да го ще те убия, а не ми идва и повече. Тук е, но Господ му каза иди. И накрая се покаява човек. Там, давай. Нали, за тази душа Галина, когато каза, че да има човек при нея, чувам една дума – трудно. Еми трудно! Трудно се живее с такъв човек, ама какво да прави? Може па да се намери някой. Тя иска да я свържем с Евгений. Ако имаш на Евгений телефона, брат Евгений, кажи му да й се обади по телефона. Иска нещо да му каже. Ами аз хода там в четвъртък при Евгений Дружба, аз хода при него и той идваше му каже, обаче нещо като се каже за нея и всички малко така я гледат на нея малко в такъв смисъл, че Бог да ми прости и така се използва тая дума, че е особена. Какво особено? Всеки е особено. Така, по-говорено. Защо? Защо се правя с хората, които е бил? Тя е в покаяно състояние. Тя е покаяно състояние. Се вижда. Аз съм бил. Ама и на такива хора трябва да се показва милост. И към всички човеци. Тя, например, нали, като съм ходила и като ходила, тя говори за това момче, което се грижи за нея. Да. Той е мъж, той е Божията църква. За неговата приятелка,
Не иска да я чуе, да я види. Аз не съм казвала, ти ако не искаш, ти не си простила, как Бог ще те изтери, нали? За всички става въпрос, ако не простиме, няма да те изтерима, няма да отидеш при Бога. И най-напред ми се дърпаше, махни се, стига да ми говориш, махни се, е така. Такава реакция има. Еми махаш се, казва, махни се, махаш. Оставяш. Повече ни говоря нищо. Добре. Искам само и Бойки да... си да кажа нещо. За нея ли? Не за нея. Аз не познавам жената. Но по повод на това, че Василка ми се обажда на два пъти тази сестра Василка от църквата на Величко Велев. Да. И казва, че също иска да вземе някоя жена, която да я гледа вкъщи без пари, без план, без наем, става дума, която няма къде да живее, да отиде да живее и да я гледа. Еми ние го казахме ние в събота. Ако има такава жена, която няма къде да живее, да живее при нея, да се грижи за нея и да не плаща никакъв наем. Да, знаете ли, за Василка. Обаче няма такъв човек, не се появява. Това не е от вчера, то е да. Доста време, но... И не става с случайни хора. Не само за Галина и за Василка. Да, е Васка, Василка от вчера. Да, бе, ясно, бе, ясно. Те идват при Галя, идват при Галина, няколко души са се изредили, обаче след това тя казва, че я къдат, че не са добри, че така, така, ни трябва и това е. Е, ви такъв човек, какво да прави? Ми не знам. Той, давай до там. Трудно е. Тя като Валентина. Вярата казваш ти, не е чувствала, че поръжа да чувства. Като каза, значи тук почисти благодат. После като каза, изцелявай Господи. Пак благодаря. А това го почувствах аз с другите не знам. Да, добре. Цветелина, не знам коя е тази Цветелина. На... Не я познаваш. Не е на Данчо момичето, дъщеря. Една елементарна детска люлка, дето е тук една дъска. Ето какво права се една дъска. Не значи най-елементарна детска люлка. Столко и каша. Да. Нагоре надолу. Еми, вярата и си платушка. Сестра на... А, не, брат Марио. Няма сестра. Брат ми е отгоре от Новоряковица. Ами, глобуса. За момент се яви глобуса. Глобуса е кълбото, земното кълбо. Света, света го обличе. Той не е добре, ама сигурно телевизора постоянно работи. И се притесняват, и се плащат, и сега Амазония гори. Той е казал това, он е казал това и Исус Христос е назад някъде и... Някъде назад. И си бил горе, ама... Еми, какво да прави? И накрая, изпълнени се ти беше, Павел да. Добре, на Богрун, айде да пада. За сестра Йоанна, има и търпение. И сега се сетих за зърното, което се посява, седи в земята, покълва, израства, ражда плод, ожънва се и така. Явно трябва по-дълго време, не знам. За Розария, значи виждаме една извадена от водата риба. Не е изсъхнала, но не е във водата не риба. Не може да диша. Не диша вече. Какво? Не диша. Не диша вече рибата, извадена от водата, не изсъхнала, обаче вече не отваря уста. Да, да. Не е в естествена среда. Не е в средата. Така, за Тончо, който иска да си намери работа, виждам един цигулар да свири на цигулка. Еми да свири. Той нали е музикант? Той свири, ама той иска да си намери... Бъде учител. Диригент. За жената болна от рак с разсеки, линейка кара бърз. Покояне. Ще има помощ, бърза помощ към нея. Ще има някаква бърза помощ. Но ако имате връзки, кажете и че трябва да се срещаме, да се покая по Библия Добър и Бог. Ние сме свидетели на хора и царили точно от рак на Белия Добър. Една, две, три жени, един мъж и една жена в Перник, четири. Да. За
Емилия и Лора. Виждам една глава на малко магаренце. На едно куширче. Куширче. Не, аз се сещам това, ама не казвам. Ти се сещаш, ама. Не казвам. Те да се сетат. Така. Просто е по-голямо. Обсете да се покорявате, да се покорявате на мъжа ти, на баща ти. Той ви казва, направете това, вие го правите. Махнете го, пак го направите. Един, два, три пъти, като го се покорите и той продължава да ви тормози. Тогава Господ ще го плесне и ще го правят. Ти си покорявате, ти го правиш. А обаче, ако вие не го се покорявате и го се опълват и се карат с него, е видео на това. Не го става това. Ама той се е напил, не е значение че се е напил. Нема, че се е напил, не има значение. Той е глава на семейство. Ама ние не го признаваме. То, ако искате го. За дома на сестра Цецка виждам един свещеник с черно расо и черна килимянка. Някой там от тримата мъже трябва да стане свещеник. Един от тримата трябва да е свещеник. Или това е Антонет. Той Бог го призовава за служение. Има му такива хубави видения, му дава и значи. Това му е дарма. Трябва да бъде в църквата. Не занимерявай дарбата, която ти е дадена, казва там за апостол Павел на Тимотей. Това се отнася и за Антония. Да не се заравя таланта в земята. Да не заваря. После да каже, Господи, ти ми даде една дарба, ама аз се зарових тук. Така да... Бойк. Виждам един мъж да свири на латерна и мелодията е тъжна. Това мъж е един дух, който те кара да повтаряш ли и същи това латерната, ли знаеш едно и също. Бър. И говориш и не го вършиш. Повтаряш и нищо не правиш. Хвали се за работа. Утре като стане, сутреста и почва и свърши. Малко по малко, носи по една копа и копата за муха. И твърде и се очисти. Ама трябва да ги разсечеш, не трябва да са цели книгите. Е, първото нещо е, например, телефона включен в църква. Първото нещо, което трябва да промени. И говори в църква, примерно, по телефона. Говори по телефона. Да. Ама ако съм включил Библията? Не прекъсната. Той е в момента вас. Абе, сега ти говоря за нея. Конкретно. Да се промени. А аз ако я съм включил Библията, какво да правя? Макаш звука на телефона. Ама мисля, не я защитавай, защото... Брат Ради Орене каза, ти говориш от тавона, те си шукат, се говорят един си, говори по телефона, друг си върти. Е, къде се намираме? Къде се намираме? По време на богослужение може да влез в Александър Невски и да си говориш там по телефона или някъде. А не става, ние се намираме в Божието присъствие. И в този момент, когато се молим или се проповядва, или се моля, не може да си говорите по телефона, разберете. На вратите на всички евангелски църкви има написано, телефоните да се изключат, това да се направи, онова, да не се шуми, да не се говори. А телефоните ли бърчат, включително и мое, аз го забравям и... Ами да се молите за мене. Е, не жали един час преди това да ми се обадиш и ми, когато съм на вона, точно тогава ще ми се обадиш да се молим за теб. Какво означава? Означава, че не ви интересува. Говорите си, своите си. Да. За Мирослав и семейството му возят се в една моторница в водоем. Дай Боже. Слава на Бога. Ами добре. Семейната лодка. Домашна църква. За Мариан виждам една разпрегната гальота. Каруца с големи колела гальота. Разпрегната е обаче.
Еми, дай Боже, да не разправи вече. За Ваня, която е на хемодиализа, виждам един делфин, който плува. Еми, тя е добра. Добра риба, но е закъсала. Приела е там, женското пастирко, и нея се подготвили за пастирка, тя се разболява и тя е на хемодиализа. И не може да стане пастирка. И не знаем дали Господ не го е допуснал, за да не би като стане пастирка да си погуби душата. Още повече, да. Но ние сме задължени да се молим. Това е. Друго? Благодаря на Бога за всичко, което прави за мен и за семейството ми. Бог да ви благослови всичко. Амин. Амин. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Слава на Бога. С децата ви. За всичко, което. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.